Коста, Тук може ли? това е епизод 2. Ще оцеляваме с моя нов гост И който няма да сме. и приятел. Това момченце тук седи зад мене в всички часове. И ако може да ми помогнеш, защото аз правя всичко. Тъпо! Падна. Тук още не може да чупим. Пак ти, бе. Там към айде по-далеч. О, мисля, че видях страна. Чакай. Се припекава цветята. Колко красиво. И така. И аз се телепортни, ама те изгубих. Ти си тъпо и до мен. Абонирайте се за него. Аз не снимам в момента. Да, ние сме, знаеш колко близко до спална. На 5 купчета сме от спална. Как ще стумне, бе? Абонирайте се, това ще ни помогне. Ще му помогне да прави клипчета. Колкото повече се абонирате, толкова повече дълги клипчета ще правя. Събирали 50 абоната, обещавам ви, ще има клипче за 50 абоната, снимано от моя телефон и качено в YouTube. И аз ще снимам, ей. Няма да снимам. Аре, бе! Мисля, че тотално ми лагна. Лагна ли, че, бе? Гледам тук някакви купчета се разменят човек. Айде, вече тук мога да чупя аз където съм. О, ма да един крипър ме гледа. И не знам дали казах това сървър Ender от PvP. И то може да се удрим яко. IP няма да слагам в описанието, не ми се занимава да пиша. Те видяхте. Здравей, приятели мои. Така, ще ви попея. Съгласен. По-добре заглуши. Щом ще пееш, по-добре заглуши. Ти виждаш ли онова място? Ей, там в някакъв... Аз не мога да бе. То може ли изобщо виждаш ли тези купчета да се в различни цветове? Аз да. Къде, бе? Ей, тук, ти вървиш върху това. Върху това ли, бе? Да, това го виждам в различни цветове, зелено. Какво? Това си обсидиан. О, гледай, сега проджампър ще го прескочи. Уиii! Туп. О, между другото, тук има скилви, има. Има брони, Аз имам дъма броня. Бе, човек тук някой, Чакай малко, чакай. И аз искам. Има си само една и 3 секси диамантчета. О, дай ми. Yes. Ела тук. Yes, взех. Какво? Броня. Каква? Диамантена. И 2 диамантени блока имам. О, Виж ме колко съм сексабилен. ще си направим пълна броня, ела. Направи един крафтинг. Ела, разделяме поравно. Имам по-шанка сила 2, таковата, 32 дъбови. Имам 2 стака точно и един на тебе. Чакай, бе, не ми трябва, аз ги имам същи неща, бе. Метнах, имаш ли 2 стака? И аз направих. Карай, слагам го. Стана дърво. Дай малко диамантчета. И ще направя гачки. Няма и колко диаманта имаш в себе си? 3. Добре, значи 86, ти трябва ти още... още един ще трябва. Колко са били? Жагащи. Направих си едни гащи, не иначе на ти. Аз имам всичко, каската ми е много стара. Дай малко диаманти, ей! Не мога да я, бе. Имам само 2. И ще ми трябват за това, за бутушки и за... Аз фендър честа имам. Стига си мога да я, бе. Човек не знаеш, че може да убием. Да не извадя един чейт на тия сет да те прибия. Аре да се убием, бе, като мъже и като жени, искаш ли? Чакай малко, бе. Не дей, бе, не ме убий, бе, не мога да я, бе. Ела тук горе, кацай се, младец. Да скача, не? Ето, виж колко съм добър. Не, бе. Вземи го, върни, бе. Гледай, аз да не сляза. Младец. С заболение. Добре, айде, да не се легавим. Трябва да си намерим дом. Аз потеглям. Шкапа. Не потегляй. Но аз потеглих. Ела. Гладен съм, намирам отбор. Това е градно. Но това място не ми харесва. Там
има цветни бомбчета. Смятам да тръгна насам, като герой. Добре. И смяташ, че си герой. А тръгнеш ли назади? А, там е спална. Не съм тръгнал назад, моето момиче. Така, радвам се, че съм тук. Не много, не малко. И да ви кажа, точно сега се качи предишния му клип. Може да го гледам. Всъщност още се качва на 95%. Така, Айде да се бием, идвай ме. Ела ме. да се бием ли да? Давай, аре бе, ела. За тебе съм, ай. Стига, на едно сърце съм, стига. Ми аз съм с тренч, двойка, ако искаш. Стига, човек. Аз съм с сила. Бързо идвай. Бак. Хора да ни кажат, че съм хак, защото вижте имам стренч. Телепортни са тук, май няма баг. Това е хак, може би. Сега ще му взема главата, вижте го. Това ви лъже. Айде, не ги лъжа, бе, ще видиш на клипа. Добре. I'm set hit. Имам ти главата. Аз исках излязла. Вау. Беше яко. Ари, бе. Чакай, не мога да вляза. Бля. Айде ми ще изчезнат. Мога да изчезна. За тъпам до теб, няма да седна. Няма място, имам тъпа сам. Дай тъпа, бе. Ти ме още не съм влязал, човек. Още Майнкрафта ми зарежда да бри. Да не ти крашна, бе. Крашна ми, бе. Сега влизам. Diamond Craft е включен. На който е Diamond Craft, бе? На един приятел, който стои до един друг приятел на първата ръча. О, в Алекс ли, бе? Как кажа? Спална ме найва. За превант. О, вече не виждам цветни. Това е кръща. Ай, телепортни са, бе. Так се пише бе. Пиша са резервиш, пиша тя в чата. Има евент на Warp Jump. Зарязвай се айтемите. Така. Превант. Моля те. Ама, има евент на Warp Jump. Памка му да има. Стига говори такива. Мамка му, къде ма спала, мам? Шит, нищо не виждам. Бягай. О, съжалявам. Нищо не вижда. Аз ти тъп виждам, бе. Неща. Любимите ми. Ето ти нещата. Благодаря. Много са ни нужни. Трябва да се абонира. Не искаш ли магически куб? Не виждаш. Ниш. Не мога убивай, защото ще вдигам левела. Добре, ти отида да строиш къща, аз отивам да ще правя нещо, чуна. Окей, нямам място. Момче. Добре, дай ми ги тия на мен. Дай ми един дела меч, ако може, че нямам. Никакво. Ето. Чакай. Айде, фърляй нещо. Къде си, бе? Изкараме без. Папа не гледа това човек. О, аз отивам на ивента. Добре, не ми хвърли нещата. Да, направо. Сега, сериозно ли го е? Абе, то свърли някакъв си сет и спря. Бах ти, бе. Абе, сета е мой, бе, никой няма го вземи, бе. Мой. Това беше яко. Кит. Между другото, Старт. Аре, бе. Спитка. Сигурен съм, че никой няма да гледа. Не сме известни като знака. Аз съм известен като знака, бе. Не му гледайте клипчета, мириш ми на ювка. Не обиждай знака, къде си, момче? Така се жава, може да го бъде. Аре, бе, взеха ме айтемите пред очите, бе. Мамка му. Верно ви е харесал клипчето. Няма да спрям снимам. 9 минути е клипчето. Малко са. Не бе, не съм казал, че сте супер разпомагали. Че тогако. Ела Ама, да на. е къщата, момче. Аре, бе, бати, бе. Аз ще